Знаете за една от сензациите на кастингите – кипърката Християна. Много се надявам, че всичко ще мине добре и ще се взема място. Какво ще пееш? 100 секунди. Прекрасна песен. Много хубава песен. Успех ти пожелавам. Направо му би човек. Това звучеше мега яко. Продължаваш напред с 4 дата. Ще се видя напред. Готова ли си? Да. Повядай. I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, love that I could not forsake. 'Cause I'm yours. Най-накрая маги да си намери майстора, понеже постоянно казва, не ми е важно пеенето, не ми е важно пеенето, другите неща, е сега те видя, а? Както казвам аз, за моят отбор пеенето не е най-важното нещо. Но... Обаче, какво да кажа на това? Пя като змей. Благодаря. Пя като змей. Адски се надявам да имаш и характер. В момента това, което ще направя, е да взема изключително бързо решение, че ще направя замяна. Човекът, на когато ще заемеш мястото, е... Михаела! Християна заслужено получи стол на мястото на Михаела. Малко подцених този... Този етап, защото мислих, че все още нищо не е започнало сериозните неща. Да. Да. И както видяхте вече, и аз видях, ме детронираха най-добрите. А битката става все по-сериозна и жестока.